Товариш Кашо, товариш Кашо. Накажи се, Машенька, но нямам що да стори. Мислила, мислила и накрая измислила. Мечо, позни ме само на един ден да ходя при баба и дядо подарък да им занеса. Не, няма, ще си изгубиш, дай подаръка, аз ще го занеса. А Машенька само това е чакала, обегла добри банички и запяла. Thank you.